В това видео искам да ви покажа най-точния и прецизен начин за мерене и рязане на плоскости. За най-голяма прецизност използвайте дърводелски метър, а не рулетка, защото само с дърводелския метър ще имате супер точност. След това, преди да започнете да чертаете, вашия молив го подострете, защото той може да е с по-дебел графит и така линията ви да става по-дебела. Затова с острилката вие си го острите. Виждате, когато се наостри в острилката на кобурче, молива става много остър и така ще правите супер точна линия на косъм от милиметъра. След това опъвате дърводелския метър и ако трябва да отрежете примерно 7,4, нагласяте го на 7,4 точно и си бележите отпред. Маркирате си, заграждате си линейката, за да сте сигурни, че няма да я загубите и няма да объркате с друга. От другата страна правите същото нещо. Слагате на 7,4 точно и бележите от предната страна. Заграждате си линейката, за да я виждате ясно. Взимате си линеяла и го слагате. Ясно виждате къде е линията. Нагласяте перото на линеяла точно на линейката. Ето така. Така ще знаете, че когато започнете да режете с вашия циркуляр с подрезвач, вие ще срежете точно на тази линия. След това отивате от другата страна и виждате къде е линията. Тя е заградена в кръгче. Местите линеяла да ви дойде перото точно на молива. Ето така. За всеки случай проверявате от другата страна дали не е мръднало. Когато отидете там, ще видите, че може и леко да е мръднало. След това нагласяте отново линеяла точно на линейката и проверявате от другата страна дали не е мръднало за всеки случай. Ако пак е мръднало леко, както е в нашия случай, нагласяме си го отново, ето така да ни дойде на линейката, проверяваме от другата страна дали пак не е мръднало и ако пак е мръднало, пак го нагласяме да ни дойде плътно на линията, проверяваме от другата страна как е, ако пак е мръднало, пак го нагласяме да е прецизно на линията, ето така. Проверяваме пак и ако пак е мръднало, взимаме молива, правиме си тук една линейка, ето така и вече можем с циркуляра да го отрежем. Най-новият циркуляр с диск подрезвач за перфектни срязове може да поръчате още сега от Mana.bg. За още полезни видеа, последвайте ме!